кучетата. Да. Нашия квартал. Коричката с часовника. Да, много дръвчета. Доста дръвчета. Палмички. Колкото си искаш барбекюта. Идваш и с въглищата. Дървените въглища. Печеш стекчето. Чистичко. Тук може да седнеш да играеш шах. Само че трябват фигури, естествено. Това е малкият Райан. Чуди се как да се качи по високите палми. Но още е мъничек. Като стане по-голям, няма вече да му се качва. Тук са пазалките за по-мънички. Тихо. 26 градуса. 26-7 градуса. В момента е 2,5. След обяд. Колкото си искаш паркинг. Безплатен. Няма сини зони. Няма пембяни зони. Да, лошо е в Америка. Да, много е лошо. Да. Това е един от многото паркови в района. Лас Вегас, пустинята. Много пустиня. Много пясък. Както може да се убедите.